Всички го обичаха, защото усещаха колко много самият той обичаше всички. Чувствителността му беше безгранична, такава каквато налагаше много внимателно отношение към него. Самата същност на плана на симфонията е животът. Първата част – само импулсивна страст. И най-малкото притеснение беше способно да го нарани или засегне. Финалът е смърт. Следствие на срив. Той беше дете от стъклото.